Какво става, хора? Аз съм Йончо и в днешното видео ще играем One Block в Roblox. А както виждате, сега сме в Roblox, в самата игра. Но преди да започнем, лайкнете това видео, абонирайте се за канала и пишете долу в коментарите дали искате още видеа на Roblox. Сега нека да започваме. Трябва да отидем насам. Ето тук. Нека да влизаме. Старт. Да видим каква е тази игра. Ако ви хареса тази игра, ще продължаваме да правим. Ще направя поредица на тази игра. Плейлист. И да. Не ми прилича на One Block. Абсолютно не ми прилича на One Block. Но нека да видим. Stone. Това само ще ме разиграва. Това има много звук. Ще спра. Ще го спра. Защото много силно се чува. Много силно се чува. Иначе би го оставил. Или... айде ще го оставим. Ама е така. По-тихо. И тук тази игра не знам дали е яка. Ще поиграя малко и да видим дали ще е яка. Грас 75. Аз имам 600. Хайде с грас. Мали, колко много взех. Така. Тук. И тук. Хайде. Я да видим тук какво искат. Добре. Нека да копаем. И да нещо яко се спалне. То по принцип това много се разиграва. Много ни разиграва. Ау! Охо! Айран! Аре тапъл. Охо, айран е по 60. Мале! Чакайте. Ще вземем от тук нещо. Какво да вземем? Айде един. Много яко бе. Това е много яко. Добре, значи сега трябва много бързо да купаваме, защото това сега сега автоматично не взима и да се възползваме от времето. Ако искате още видеа на тази игра, пишете долу в коментарите. Ако ви стане интересна и ви хареса тази игра, знаете ли какво? Може да направя една поредица, където играя с вас на различни игри. Мога да направя такава поредица. Ако искате да направя такава поредица, пишете долу в коментарите. Бързо. Взех го. Пак. Бързо. Как не го фанахме. Добре, взехме 800 почти. Нека да си вземем за платформа. Аз мисля да ни е само в грас. То за какво ни е друго? Тук, ама не трябваше там. Нищо. Поне е пак платформа. Нека и натам тогава да направим. Тук е едно и тук още. И как за едно не стигна. Тук има ябълчица. Ще си я запазя. Да.
тази... Я да видим тук квестове имаме. Тук имаме квестове. Охо. Defeat enemies. Да. А, то не трябва веднага, то не трябва pick up tools. Добре, значи... Defeat... Enemies... Какво беше enemies, бе? Не знам. Нищо. Добре. Това видео... Сигурно... Ако... В смисъл на Roblox, знаете ли какво? Когато, примерно, значи... Да знаете, че ще има понякога видеа на стила Brain Rot евенти. Така може да има понякога такива видеа, ще качвам. Всякакви видеа ще има. За сега гейминг, защото за такива предизвикателства, примерно, ни трябва камера. И трябва да взема някаква камера. Охо, аз така ще си направя. Добре. Значи... Да видим. Охо, какво е това? Чакайте. Аз забравих какво е такова, брат. В нищо. Нека да чупим. Така. Добре. Добре, да вземем малко материали. Ма не да отваряме раничката. Ей, много пари пак. Така, така да взема 3 платформи, точно колкото ми трябвах. Нищо. Чакайте. Значи това сега ще ви кажа какво означава. Ще го преведа, защото забравих какво означава. Ай. Мали. Биг. Ти меч. Уш. Хайде. Убий ги! Ей, браво бе! Много сме добри. Точно е тук. Трябва да убия 3 такива. Добре. Да изядем едно. Айде 2 ябълки, защото много малко дават. Така. Мале как за малко щяхме да умреме. Добре, една минута. Мале колко много. Мали. Малко да вземем тук. Да знаете, че имаме видеото, а самата игра ще имаме само един опит. Ще имам само един опит. Ай, какво бе? Биго! Хайде, убихме го и него. Аз забравих, че може да дава и някакви мобове. О, диаманти!
Диамантите за колко са? По 150 са диамантите. Мале, много сме се развили. Къде дърво? Да си построим още малко платформа. Имаме 20. Не. Нека е така да го обградим. Поне ако се спамват мобове, да не могат да излизат. Е така това, ако мога да го взема. Добре, така мога да си виждам квестовете. Еми, да. Тези платформи ще си ги запазя. Така. Ай, какъв то бе? Биго бе! Биго бе! Биго! Биго бе! Марто е много силен. Ес бе! Ай, биго! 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 Биго бе! Биго бе! Не! Айде! Финално, не! Биго! Много малко. Не. Ама не, този си беше по-добър. Ама това ми е първия път в тази игра, така че добре. Да, добре. Еми... Това беше. Bad Days. Еми... До тук сме. Еми, това беше видеото, хора. Ако ви е харесало, дайте един палец нагоре и се абонирайте за канала. Ако искате още такива видеа на Roblox, пишете хаштаг Roblox... Не, хаштаг OneBlockPlay... Не, просто напишете какво, ако искате да направим още видеа на OneBlock в Roblox. И да. И до нови срещи. И чао, хора!